И здравейте хора, аз съм Светло Геймкаст и днес продължавам с втория епизод, в смисъл втория епизод е това, за това как ще игра на различни игри. За сега направо да почвам, точно това казах миналия епизод, няма какво да се бавя. Тази сега ще е по-различна игра, сега тази игра ще е Magic Touch, всъщност не, тя много лаги, затова няма да си пускам нея. Ще намаля малко звука. Също така ще играя на Smash Road. Сега ми зареди. И малко ще намаля звука. Бая си се. Намалям все възможности колкото. Не кажа хубаво. Добре, като и да е. Направо да почвам да играя. От полицаите, аз съм спечелих скоро една кола, смисъл епик кола. Какво да ви кажа, няма какво да говоря, направо да играя. Тук сега ще се опитам да направя дрифт, да ги излъжа. Ето така, сега дрифтче. Ето така може да прецакате полицайите. А също така и така вас могат да ви прецакат. Опитват се, обаче не могат. Скоро ще ме фанат. Майко. Мале! Цяла армада ме преследва. Майко. Колата ще ми гръмне всеки момент. Да, и това се случи. Очакваше се. Извинявам се, ако ми лаги. Тук имам фри гифт. Явно ще спечеля нова кола. Всъщност да, ще спечеля, смисъл. Взимам си тези парички и с тях ще си купа нова кола. Почти 200, точно колкото за две коли, почти не. Добре, си купа първата кола, пожелавам си късмет. Дано спечеля някоя хубава кола, да не е точно Common най-тъпата. Не да е епик. Искам да е епик или легендари. Дай. Епик! What? Каква е тази кола? Искам да попитам. Това е майче някаква... Уау, ми се падна епик! Уау, и ми е НЛО колата. Дявайте, това е много странна работа. Аз съм НЛО. Пише UFO. А UFO на английски значи НЛО. Уау, те ме настигат. Добре, това е НЛО, наистина тъпо. Не ме в смисъл бавно е. Вижте, че нито стреля има уреди отпреде. Би трябвало да стреля. Не знам защо не стреля. Също така, като минете през този камион, ето вижте какво става. Един полицай мине и това е нещо като камион пълен с бензин. В смисъл, как да го кажа, да, такъв където е такива. Добре, това е наистина пъргаво, защото вижте какво направи само с един джип и две полицейски коли. Даже не мога да се обърна. Да, обаче ме фанаха. И 5 звездички рекорд, това ми е новия рекорд. То паса и зацепи. Не реклама, бе. Ще пусна видео, ще изгледам видео, за да спечеля парички. Сега ще пусна на пауза за малко видеото и след малко ще се върна. И ето ме пак, ето колко парички взех.
94, трябват ми само още, за да си взема нова кола. Дано е някаква Legendary, защото тази НЛО кола наистина става не точно тъпа, не мога да определя, че е тъпа, готине, но това НЛО е много бавно, изключително бавно. Вижте само, че полицейските коли ме стигат. Даже ме бутна в водата. Затова ще си бъда с другата кола. Имам още едно видео за гледане, мога да изгледам още едно видео. Затова след малко се връщам отново, пак ще сложа на пауза видеото. Извинявам се, обаче просто искам да взема по-бързо пари, за да си взема и нова кола. Направо на пауза, чакам до после. И ето ме пак тук, завърнах се след паузата. Също така, ето взе 114 парички, мога да си взема нова кола. Направо ще си взема... Няма какво да се бавя. Legendary, please, моля ти, искам да е Legendary. Стига да е, защо камън? Падна ми се уникално тъпа смотана кола, която даже сигурно развия 30 км в час. Нямам си ни идея как ще върви, направо ще пробвам. Стойността е по-бавно от НЛО-то, защото е Common ли? Това е там? What? Common колите са най-слаби, а също така защо ми е сив екрана на играта? Сега се сетих, това е от самата кола. Защото е някаква старомодна кола и е 100 пъти по-бавно от НЛО. Даже не бърна. Добре, ще си пусна друга кола, защото тази е толкова бавна, че направо ми се иска да не нямам тази кола, да не съм въобще да нямам пари. За по-добре нямах пари за кола, отколкото да ми падне някаква бричка. Да ми се падне някаква бричка. Затова ще си бъда с моята любима кола, която имах. Не знам къде я сложих. Ето я. Rare колите са също много хубави. Но най-хубави са Legendary. Мисля по-нататък като събера пари да си взема Legendary. В смисъл не точно Legendary, не знам какво ще ми се падне. Но мисля Legendary колите, ако искате да си вземете ако искате най-бързо си вземете Legendary кола, трябва платите истински пари, примерно 2 лева или 3. И мисля си събера пари, малко са 2-3 лева, но нищо не са в сравнение с 20 или 30. Защото има в някои игри, които са нещата по 20-30 лева. Ще видя, може и да си просто си взема да си събера пари за джакпотове и може от тях да ми се падне хубава Legendary кола. И също така в момента тези коли аз говоря, но не гледам, в смисъл гледам играта, но въобще не мисля какво в момента. Добре, сега ще ги изхитря много хубаво, много яко, така че може повече да седят, не точно казано. Вижте, забиха се всичките. Не! Вау! Този джип се запали. Сорки се габи. Аре, ще ме фане полицията. Малко трябва да съм весел, защото в момента нямам никакво чувство като игра. В смисъл игра и така.
Добре, поне малко ще свини. Не, нищо. Забравете това, което казах. Забравете това последното, което казах. Ами, добре, хора, това е за втория епизод на това, където казах, че ще играя на различни игри. Това е за втори епизод. Ако ви е хареса видеото, както в миналото видео казах, ако ви е хареса видеото, го лайкнете, абонирайте се и до другия път.